Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Конституционната комисия заседава у нас днес, но и в Република Северна Македония имаше ключово заседание на тяхната конституционна комисия. За това ще говоря с първия ми събеседник, един добър познавач на Балканите, бившият заместник министър на външните работи Любомир Кючуков. Очаквайте по-късно ректорът на Техническия университет, професор Иван Кралов, в един разговор за професиите на бъдещето и за бъдещето на геотермалната енергия. Казвам здравейте и добре дошли, господин Кючуков. Здравейте. Господин Кючуков, да започнем с темата Северна Македония. Имаме информационен повод от днес. Пуснаха проекта. Днес се събра Конституционната комисия, която трябваше да реши дали изобщо да позволи да се променя Конституцията, където българите трябва да бъдат записани като народ. Пуснаха проекта с 10 гласа за и 7 гласа против. Това знак за какво е? Това е точно съотношението, което се очаква да присъства в парламента в Скопие и от тук нататък при обсъждането на този въпрос. Първо, това е знак, че правителството прави всичко възможно да изпълни споразумението, т.е. да изпълни всички условия от преговорната рамка с Европейския съюз. Основното от тях, което е включването на българите в Конституцията, за да могат да започнат реалните преговори с Брюксел. А съотношението, за което говорихме, подсказва за трудностите, с които ще се сблъска правителството. Да, им трябва 2/3. На 18 август е насрочено заседанието на Македонския парламент, на което пък депутатите трябва да дадат зелена светлина на тази конституционна промяна. Но ВМРО, ДПМН казват, не, ние няма да го подкрепим. Може би няма да мине поправката. Това е официалната и дълго поддържана, бих казал агресивно поддържана позиция на ВМРО, ДПМН, на опозицията като цяло. Те са подкрепени от някои малки партии. На правителството са необходими 80 от тези 120 гласа депутати в парламента. То не разполага с тях. Опозицията има достатъчно гласове, за да го блокира. И тук вече изниква въпросът дали това изобщо е възможно да се случи. За сега не цари особен оптимизъм, че това може да се случи. От друга страна е ясно, че ако това не стане, Република Северна Македония на практика няма да може да започне преговорите за членство в Европейския съюз, като тук има и времева рамка. Очаква се до ноември Европейската комисия да представи резултатите от така наречения скрининг, т.е. преглед, преди да започнат реалните преговори, отваряне на глави. И ако до тогава не е изпълнено това условие, има голяма вероятност Северна Македония и Албания да бъдат разделени. Т.е. Албания да започне реалните преговори, а Северна Македония не. А точно това каза днес премиера Димитър Ковачевски. Той каза, Европейски съюз ни каза, че вие повече няма да получите по-добра рамка преговорна и по-добри условия. И освен това ще бъдат разделени с Албания. Каза, веднъж се разделихме с Хърватия, да не правим втори път тази грешка. Да кажем обаче какво трябва да запишат в Конституцията. 6 народа трябва да запишат там. Един от тях е българския. В сегашния вид Конституцията са записани македонския народ и части от още 6 народа. Сега към тези още 6 ще се добавят допълнително 6 и ще станат македонския народ плюс части от още 12 народа, един от които ще бъде и българския. Там са египтяните. В тези, които сега предстои да бъдат записани, са хървати, словенци, черногорци, евреи, египтяни и българи. Така че ние ще станем един от 12-те народа, части от народа, които съставляват населението на Република Северна Македония. Това е условие на вече... Северна Македония не преговаря с България вече. Тя преговаря с Европейския съюз. Тоест, преговорната рамка не може да бъде променена. И ако те не изпълнят това условие, просто няма да има напредък. Друг е въпросът, че за мен е... По съдържание, това вписване на българите в Конституцията на Република Северна Македония не носи, не се вписва в българската кауза и в българската позиция по отношение на
етническото развитие, еволюция на населението в Северна Македония. Защо не се вписва? Тоест, ние направихме грешка, това ли казвате? От гледна точка на процеса ни поставихме критерии, които те трябва да изпълнят и които не могат да бъдат да не изпълнят. Тоест, в краткосрочен план ние печелим от това. В дългосрочен план това, което ние казваме на практика с това вписване е, че има българско, условно наречено малцинство или част от народ, както там е записано, и не българско мнозинство. Това каза днес Османи. Каза така се узаконява нашата теза, че има мнозинство от македонци и малцинство от българския народ. На практика, конституционно точно това се фиксира. Че има част от българския народ, вече при преброяването, аз се боя, че от тези 12 части от народи, които са записани там, ние, съдейки по сегашните преброявания, ще се класираме някъде между 8 и 10 място. До сега българи, хората, които са заявили, гражданите на Република Северна Македония, заявили себе си като българи, са малко под 4000. А при натиска, който в момента съществува там, аз се боя, че те могат да се окажат и по-малко при едно евентуално следващо преброяване. А натиска там е много сериозен. Българите се страхуват, нали? Това е целта на тази промяна, да изчезне този страх, да спре агресията спрямо българските граждани там. Проблемът е, че тази агресия, македонизмът винаги е съществувал като държавна политика последните 100 години, откакто тази територия е част от първо от кралството на сърби, хървати и словенци, после от Югославия и така нататък. Но това, което аз се боя, че ние постигнахме през последните 5 години, е да превърнем македонизма от държавна политика в обществена нагласа. Защото ако допреди 5 години по официални данни по-малко от 2% от гражданите на Република Северна Македония смятаха България за враг, ние вече достигнахме до ситуация, когато този процент доближава 50%. По-малко от 2% преди 5 години, а сега половината от населението, македонците смятат, че ние сме врагове. Какво се случи тези 5 години? Това, което наблюдаваме през последните 5 години, така нареченото вето, което на ниво граждани, на ниво обикновени хора, беше изтълкувано като спиране на държавата от това, което е основната цел на всички нейни граждани, присъединяване към Европейския съюз. Да, но те се държат много агресивно и неподходящо. Виждате последните една година какви неща се случиха, последните месеци също. Това също невероятно засиля антибългарската кампания. Аз пак искам да потвърдя. Там винаги е имало държавна политика на македонизма, която се е стремяла да изгради нация на база противопоставяне, откъсване от българските корени. Сега това вече, това, което не беше постигнато за всички тези години, аз се боя, че беше постигнато за тези 5 години и че вече македонските управляващи спокойно могат да издигнат в центъра на Скопие паметник на победилия македонизъм и на него да напишат с вечна благодарност на българските политици. Кои правителства според вас направиха грешката? Правителствата на Борисов и служебните правителства на Радев? Не, това тръгна от правителството, което блокира процеса. Това беше така нареченото правителство Борисов 3. От момента, в който този процес беше блокиран, тръгнаха тези вече процеси на противопоставяне. И в момента отношенията между двете страни се намират на най-ниското си ниво, такива каквито никога не са били досега. Сега Бояр Османи, външния министър, днес каза още нещо. Каза, няма по-голяма българизация от изваждането на български паспорти. 100 000 вече имат български паспорти и каза, това е много опасно. Трябва да ни приемат, трябва да започнем преговори, да ни приемат в Европейския съюз, да спре този процес. Защо обаче 100 000 имат български паспорти, 3400 казват, ние сме българи? Какво се случва с тези хора? Първо, защото самото получаване на български паспорт беше път към Европа. Това, както в България, така и в Северна Македония има яснота по този въпрос. Но второ, голяма част от тези хора действително признават своя български произход. Друг е въпросът, че в тази
ситуация в момента на много засилена антибългарска кампания, естествено това по-скоро би им създало проблеми. Тоест, ако нещо има допълнителен негативен ефект, че ние поставихме под много сериозен натиск гражданите на Северна Македония, които имат българско етническо самосъзнание там. Посложихме го допълнително под натиск. А сега, ако те приемат тези промени, трябва да направят редица неща, трябва да променят учебниците си, табелите си и да отворят архивите на УДБ-та. Какво очакваме да разберем оттам? Всичко това е свързано и с изпълнение на протоколите, двата протокола от смесната историческа комисия между двете държави. Това е част от така нареченото френско предложение. Какво очакваме да разберем оттам? Естествено, очакваме да разберем повече информация за историческата истина. Особено за периодите, които, именно когато говорим за УДБА, това е периода, когато насилствено се е насаждал македонизма за сметка на българското самосъзнание в тогавашната част, федерална, федеративна част от Югославия, Македония. Смятате ли, че те ще отворят тези архиви за България, за българските историци? Това те първо предстои да видим. Добре, да поговорим сега за войната в Украина. 519 или 520 ден е днес. Толкова дълго се проточи тази война. Беше обстрелвано украинското пристанище на границата между Румъния и Молдова, пристанището Рени. Дали тази война се приближава към България по Дунав, след като беше спряна зърнената сделка? 519 или 520 ден от войната, но ние не сме нито на, аз бих казал, нито на един час по-близо до мира. Тоест това, което наблюдаваме, включително и обстрела на Рени, на пристанището, по-скоро говори за ескалация на военните действия. Това, което ние наблюдаваме в момента, това е резултат от непродължаването на сделката за износа на зърно, която беше осъществена с помощта на ООН и на Турция, от която Русия се отказа до сега. Непродължаване по две причини. Първите, Русия, които тя декларира, е, че не са изпълнени тези условия от сделката, които предполагат износа на руско зърно и на руски торове. И второ, че с тези кораби на път към Украина, преди да се натоварят с зърно, върху тях се снабдява Украина с оръжие. А втората причина е това, което ние пък се сблъскваме тук и в България, включително и в съседните на Украина страни, проблемите с безмитния внос на украинско зърно, които създадоха проблеми на вътрешните пазари. Добре, пет държави искат компенсации от Европейската комисия. Така е, но как ще се развие ситуацията сега? Русия каза, тя вече бомбардира пристанищата около Одеса, бомбардира дунавските пристанища, казва, няма да позволим да се изнася украинско зърно. Ако трябва да се снабдяват определени държави, ще изнасяме руско. Как обаче ще се развие този процес? Украина се опитва да изнася зърно по някакъв начин. Това, което наблюдаваме, е поредната стъпка към ескалацията. Румънският президент Йоханис написа в Твитър, че много се тревожи, че войната вече се приближава към натовските държави. И напълно основателно е тревогата. Докато има война, риска ще се увеличава. В момента той касае не само Дунава, касае и Черно море, защото Русия заяви, че ще разглежда всички кораби, които са свързани с износа на украинско зърно, като възможност за кораби, снабдяващи Украина с оръжие, и тя запазва това си право да ги спира и да прави проверки. Украина от своя страна заяви, че всички кораби, пътуващи за руски пристанища, те ще бъдат легитимна военна цел. Тоест ние наблюдаваме това, което е логиката на войната. И ако ние продължаваме по логиката на войната, естествено, че непрекъснато сме свидетели на една ескалация на напрежението и на рисковете. Че се приближават към България е верно, защото вече има реалната опасност войната да напусне територията на Украина
и в акваторията на Черно море. Това е наистина много неприятна перспектива. И последно, финално, преди малко чухме в новините за тези мини, намерени в Запорожката АЕЦ. А възможно ли е да ескалира конфликта и в посока дори и локален ядрен конфликт? Това е другата опасност, която съществува за прерастване на войната в глобален конфликт. Първата е напускане на територията на Украйна, за която стана дума. Втората е евентуално войски по някакъв начин подразделение на НАТО да бъдат на територия на Украйна и да се получи директен сблъсък. Третата е прерастването в ядрен инцидент. Това, което за сега и Съединените щати и Русия спазват достатъчно активно, е първо, две червени линии. Да няма пряк сблъсък между НАТО и Русия. Второто, да се избягва ядрен инцидент. За това Съединените щати съдействаха на Международната агенция за атомна енергия за този контрол. Но проблема е, че и двете страни, и Русия и Украина, за сега разиграват тая карта. В Русия неотдавна един от основните им политически коментатори, Караганов, обоснова необходимостта Русия да нанесе първи ядрен удар и то по Съединените щати директно. А от друга страна, украинският съветник на президента Зеленски Подоляк нарече доклада на Международната агенция на атомна енергия клоунада, защото те казаха, че Русия не се кани да взриви Запорожката АЕЦ. Добре, нека тук да сложим точка на този разговор, по-скоро многоточие, защото ще продължим по тази тема да говорим, но дано войната да има своята точка по-скоро. Благодаря ви много. Благодаря. След малко